500 000 лева ще отидат за апарати за дихателна реанимация. 750 000 ще са за ковиози, а 1 700 000 лева ще са за педиатричната болница по програма Майчино и детско здравеопазване. Обясни след срещата здравният министър Кирил Ананиев. Парите ще стигнат освен за подобряване на грижите за децата, но и за вдигане на заплатите на медиците. Апаратурата пък ще бъде разпределена спрямо нуждата на държавните и общинските болници. До края на месеца ще бъде обявена обществена поръчка за инженеринг на новата детска болница, като целта е реалното строителство през септември. С Българския лекарски съюз пък се водят за преостойностяване на някои клинични пътеки, като педиатричните.